Къща хвърля. Тъй като има само двама участници, ще теглим жребия с монета. Марто, дай да покажем монетата. Това е обикновена монета от едно левче. Ако се падне Изи, ще бъде спечелия, ще бъде Цветан. Ако се падне Тура, спечелия ще бъде Даниел Башлиев. По реда на заявката. Айде, Марти, опитай се сега да хвърлиш монетата. Както да научих, нагоре хвърли хубаво, да се завърти и да падне. Изи. Печели Цветан.